А сега е време да разберем защо сме в Балчик. Самото съчетание женски офроуд означава, че е супер интересно. Вижте само какво става тук. Телевизионни водещи, топ модел и народна певица триумфираха в сериите от втория кръг на дамския офроуд шампионат. Биляна Мартинова, Петя Желева и Диляна Попова отнесоха най-много злато и диаманти от наградния фонд. Грация и мощ 2. Такова може да бъде заглавието на екшена, който сътвориха десетки красиви, нежни и финни жени, в чието ръце имаше АТВ-та и джипове в продължение на 2 дни. И всичко това некъде да е край морето, в романтичния Балчик, където продължава да витае духът на Реджина Мария, любовта, красотата и смелостта. Номер 2, защото това на практика е втория кръг от дамския шампионат по офроуд. Ще кажете, че нещата са несъвместими? Само гледайте. За първи път дамския офроуд ходи по тези места и въобще край морето. Благодарение на гостоприемството на общината, която възторжено прие грацията в градчето, арена на първото им изпитание над преварата с АТВ-тата бе плажа на Балчик. Трасето за участничките в трите класа бе изработено от организатора Тодор Христов със съдействието на клуб Черно море и Веселин Петков. Въпреки че преди самата надпревара акцента бе кои ще са красавиците, участващи в клас VIP, се оказа, че във всички класове има красиви и известни жени, момичета с характер и желание за победа. Във виповете вниманието още преди старта привличаха невероятно красивата Диляна Попова, която за първи път се качи на моточетвиколка, но въпреки финеса, който излъчва, е доста буйна и неудържима. Още Петя Желева, водещата на спорта в TV7, която имаше успешен дебют в Троян на предишното състезание. За повече атракции трасето минаваше през водни препятствия, пясъчни коловози и бе изпъстрено с доста копюшкащи завойчета. Визията на Старозагорската TV хоби Рени Христова пристигна край морето без импровизирания си менеджер Джоро Хаджиев и остана без мотивация на старта. Караше точно и очевидно бе забравила за падането си в Троян, но пък новата звезда на дамския офроуд Диляна Попова успя да изпревари. Облечена в стил Сахара Адвенчър, Диляна кара сигурно и уверено и си заслужи мястото на стълбичката. До финал стигнаха Петя и представителката на домакините от Марина Сити и Ярослава Раева. Двете направиха хубава гонка, но опит на спортната водеща си каза думата. Вода, пясък и мъже хвърчаха покрай нея, но тя бе толкова концентрирана по пътя към успеха, че нищо нямаше значение. Със сигурност удоволствието от наградата, златни бижута и диаманти ще е огромно, но за съжаление нейното превъзходство не обегна на ловките жепчи, които й оставиха без част от важните й вещи. Супер интересна бе надпреварата в клас хоби. Водещата на моторинг Биляна Мартинова изостави изявите си в клас VIP и въпреки малкия си опит, още от предварителните серии показа, че владее четвиколката почти толкова уверено, колкото и мотоциклет. Все пак преди старта фаворитка бе Любомира Прокопиева от Троян Плаза, която бе спечелила всички издания на дамските състезания до момента. Още на полуфинала Биби взри публиката с настървеното си каране на 2 колела по пясъка. Тя отстрани опитната Мария Генчева от Търговище. Прокопиева, вечно усмихната и раздаваща целувки, топеше сърцата на зрителите, които я окуражаваха в битка с Варненката Рени. Дори на старта в финалната серия Биляна и Любомира демонстрираха спортсменство и се поздравиха с пожелание за успех. Оказа се, че двигателя на бомбардира е по-силната му част от спирачната система, защото бившата сървайвърка оцеля на финала, карайки на 3, на 2 и на кой знае колко колела с натисната спирачка. Тя отново бе бърза и атрактивна и си заслужи първото място. За Любомира това беше първа загуба в многото й участие на Грация и мощ и веднага след финала тя започна да прави нова тренировъчна програма за следващото издание, което е през есента. Логично най-големия екшен сътвориха професионалистките. Тук липсваха някои от познатите имена от ендуро шампионата, но все пак дойде шампионката Диди Лагадова. Теодора Велева смени обема на двигателя и от 250 скочи на 800. Освен на двигателя, тя смени и прическата. С тренировката обаче стана ясно, че има добре подготвени дебютантки. Най-пренавита от всички бе народната певица Добринка Николаева. Тя бе постоянно в готовност и преживяваше спомените си от управление на АТВ като преход на маршрута кон Еминем. По неконтролируемо безумство тя изпревари дори Майя Найденова от Троянския клуб, която още през зимата демонстрира висше майсторство. Съотборничката и Марина Топалска бе по-предпазлива.
От Бургас дойде Мария Петрова, но въпреки сходните условия с тези в нейния район, тя отпадна още в предварителните серии. Лагадова сякаш бе преуморена от изпити и започна далеч от шампионския си стил. В крайна сметка успя да стигне до полуфиналите. Добринка беше най-настървена. Дори с спукана гума тя прелиташе по стълбите, докато накрая дори се преобърна, стана и продължи също се класира за финалната серия. Тя просто смени мотора и успя да елиминира и опитната Мая. Диде Лагадова реши да се стегне за финала и да напомни за славните се времена преди да смени АТВ-то с мотор. Явно обаче бе забравила габаритите и не успя да прокара четириколката по стълбите, което и коства също преобръщане. Тя стана и продължи, а за щастие се размина само с скъсани мускулни вълна, трето място и награда за атрактивно падане. Народната певица Доби се превърна в явление, след като победи Мая, спечелвайки златото още в дебютната си изява на плажа. Тя обаче не е взела свидетелство за управление на автомобил, което е лишил от участие в надпреварата през следващия ден. Най-грациозните и най-мощните момичета след първия ден от състезанието Грация и мощ. Петя, Доби и Биляна, две телевизионни водещи, една певица. Въобще е много сложно да се прави интервю с такива момичета. Усещаш ли, че ще победиш преди да застанеш на старта? Ами, нормално е. Защо иначе човек би участвал в състезание, ако няма предварително усещането, че ще победи? Надявах се, след като в Троян Габи и Биви успяха да ме победят, надявах се, че сега е дошъл и моят звезден миг. Доби ти беше много екстремна, така се беше малко пренавила даже преди състезанието, направи едно атрактивно падане. Който си го може, си го може. Ами, аз апетити нямам, понеже за втори път карам АТВ, но като слушам организатора Тодор, той мисля, че ме гласи вече за клас експерт. Въпреки че парещото слънце висеше като закачено във втория ден, събра още повече желаящи за състезание, над 25, но вече с високо проходими автомобили. Трасето бе на военен полигон недалеч от Балчик. Изискването бе отново спортно сърце, смелост и най-вече бързина. В клас VIP новото попълнение, мисис България Румяна Маринова, дойде с чудесни спомени от Троян. Фурията тук обаче отново бе Рени Христова, която защити с чест името на небезизвестния старозагорски клуб Луда работа. Тя буквално мачкаше конкуренцията в серията, като застигна съперничката си след серия от скокове и започна атака за изпреварването. При вида на блъскащите се Териуси, представителите на Дейхато се обляха в студена пот, но всичко мина по-добре от очакванията. Не и за Рени, която получи жестоко наказание от 1 минута за излизане от състезателното трасе. Такива наказания няма дори във Формула 1, уважаеми организатори. Дойде времето на Диляна Попова. Как е настроението преди старта? Ще успееш да догониш твоята съперничка? На финала тя се оказа по-бърза от Петя Желева, така и двете за втори път се качиха на стълбичката, този път обаче на най-високото стъпало бе манекенката, на второ водещата, която също има данни за манекенка. Най-горещо този път стана в клас хоби. Тук впечатляващ дебют направи представителката на Балчик Мариана Иванова. В предварителните серии тя даде време, с което можеше да е сигурна призьорка, но грешка на навигаторът и Румен Петков и донесе сурово наказание, което нямаше как да тушира. Подобна бе съдбата на досегашната шампионка Любомира Прокопиева. Изненадващо Мариела Цанева отпадна с повреда, а Христина Атанасова не стигна до финал. Така до полуфиналите отидаха тези, които не допуснаха грешки, въпреки че бяха по-бавни. Представителката на Черноморе ни слушаше стриктно Веселин Петков и успя да се пребори за купата и наградите за третото място. На финала двете представителки демонстрираха качествата на марката Джип. Мария Генчева взе всичко от огромното Чероки, за да победи Теодора Велева. Колата й подскачаше, скърцаше и трещеше. Съпругът й гледаше със свито сърце, но в крайна сметка купата отиде в Търговище. Дойде време и за жените експерти в офроуда. Вера Лагадова не бе тук, за да се възползва от реванш на Ваня Димитрова, с която имаха атрактивна гонка в предишното състезание.
този клас обаче се включи Биляна Мартинова. Да, същата, която виждате всяка седмица по моторинг. И не само се включи, но стигна до финала. Там тя се изправи именно срещу Димитрова. И ако Сузукито на Ваня се държеше перфектно, то Нисана на нарисувания с него Делфин се гмуркаше в дупките на модифицираното вече трасе и не изкачаше от тях, за да излезе заради проблем с предното задвижване. Така Биляна остана втора, въпреки че кара чудесно и застраши сериозно победата на Ваня Димитрова. Макар и контузена, Дила Гадова демонстрира борбеност и характер и защити честта на фамилията с трето място в клас експерт. Нека да аплодираме нашите победителки в